И какво става, хора, аз съм Дикса и това е един клип в EnderGod. Тоест първият ми клип. Реших да почна да снимам. И така. Повечето знаят за сървъра. Няма смисъл да ви го... Как да кажа? Да ви го показвам. Като ларпове и така нататък. Главните са God Amnesia, NoHub и Nanko, Acid Wolf. Повечето ги знаете тези тримата, затова само тях казах, иначе ZioBG и така нататък. Може да ги видите в сайта. Не знам какво друго да кажа, освен да ви покажа хомовете. Ще има много PvP клипове, изключително много, защото по принцип това само аз правя. И... Добре, смиги в холмане. Така, ето да започнем. Тук има фулки, капак има фулки, като цяло навсякъде са пръснати, не е подредено. Просто няма смисъл да ви показвам, защото навсякъде всичко е пръснато. Аз ги подреждам, всичко после се нахвърля и просто ми мръзна. Както виждате, навсякъде може да се намери по една фулчаст, дори тук. Навсякъде просто е пръснато. Следващото ни е пигмент фермата. Тя е от 14 спонера. Мега добрата е, според мен. Ето тук за статия е така. Фармите, но по принцип по-добре да фармите с Looting 3 меч, да може да ви пада повече голд. Е така. След това взимате голд нигатите от тук и си ги крафтвате и взимате голд. Това е пигмент фермата, не знам какво друго да покажа. От така няма как да се кача, защото така ли, мога да се кача, обаче спаунерите са протегнати от сега с обсидиан и просто някъде ги видите, иначе са 14. И така. Home MCMMO, просто тези другите не ги ползвам, но съм си оставил по един сет Home за всеки случай. Тук, може би по самото име, може да сте се засетили, MCMMO, тук си дигаме скилове на Alchemy и Acrobatics, който сега ще видите. Ето нагоре. Woodcutting. Тук е акробатика. Ето слизаме. И тук най-долу е Sugarcane ферма за хербализъм. 3 в 1. Добре се получи тук. Като изцяло добре си намерихме базичката, къде да я направим. И доволни сме. Следващото, кое да ви покажа е Home Pot. Това е Potion Room-ът ни, който има абсолютно всичките полшенки, но свършват много бързо и все пак сме доста хора в сервера, в екшена и всеки кой на PvP, така. Като изцяло тук всички ходим на PvP, всеки взима полшенки и свършват. На някой идиот си остава рандом айтъми. Не знаем кой, но ще се разбере. Абсорбейшенки. Това така пак са абсорбейшенки, но са свършили. Instant хелтки има тук. Джамбустки. Някой ги е взел. Тук има. Значи са свършили, да. Тук би трябвало да са фарките, но да. Няма. Спидки. Странички тук има. Тук са ни уж материалите за полшенки, които не са много за толкова статива. Тук имаме клей и ботълки. Добре, интересно. Да преминем към следващия Home. Home Andromeda.
Това е на едно момче от Фекшена. Може някой да го знаят. Където е? Ето го. PvP, English PvP Master Andromeda. Той е англичанин. И много е пекан. Пиче. Той също има фулки, ето. Тук. Той си ги подредил поне не като нас, но така про четворки пак да. Така са про тройките. И те. Тук си е направил полшенки. Само за него си, защото в уния хон, като виждат всичко свършва, всеки взимал там граби, те. Ако ви покажа, сега да ви покажа ендер честа си, тук имам като цяло букуци. Този меч ми е много важен. Smite 5, Unbreaking 3, Knockback 2, Looting 3, Fire Aspect 2, един Creeper Egg, един стак Wither Skeleton глави, Deagle Powers Head, главата на Deagle Power, главата на Rollboy имам също. Тя беше от някакъв джамп. На пеше главата имам. Тук на едно момче от Фекшена, на Тони БГ, ютубъра, ако не се лъжа беше ютубър. Popcorn Penelope, на Данката Power и на Андромедата, в чието хон съм сега. Тук има фул лъкове и два лега, които не се стакват. Също така и на Мишо главата, който е на първо място в имстопа. След админите, разбира се, те не се считат. Да ви покажа PV1 какво имам. Това всичко са фул брадове. Има някоя друга шарп четворка, но и тя стане фул брадва. Малко легове имам. Главата на Rollboy пак. Фул лъкове. Малко диамантини блокове. 2 кейс спайдера. Спаунера. И така е. Тук в мен имам фул брадва. Китът ми е след 2 часа, значи още една брадва ще имам. Хора, като изцяло това е за този клип. Това беше нещо като информация да се знае, че почвам да снимам. Показахме холмовете, в които живеем. Ще се радвам, ако някой ми подкрепи да снимам. Ще има, както казах, много PvP клипове. Може да снимам с други играчи. Като Раучо, ако се навие един клип, може да я снимам с него. Просто ще има много PvP. Giveaway ще има много. И това мисля да е, хора. Чао!